Хайде, добре дошли. Хайде, здравей. Хайде. В Шумен не ми се живее, живеем се на ранчо тук в Дивлядо. Много ми е хубаво. Вие виждате какво ми е. Да, наистина е много красиво, много. За двама човека и за нашото детенце Лиска, сигани. Не съм лишен от нищо, но годините минаха много и станаха вече на 76. Да се жепе здрав. Но още карам колата си. Ето, одя в Шумен, но по-внимателно. Но... ще караш там. Да съм жив и здрав. Цялото ви семейство да е живо и здраво. Един ми подарите с количка миналата година, като конструктор на моята ги. Помниш ли я червена? Да, знам, дето тя е правя, как бяхме в Кино Република. Обаче, хубаво това се направи тогава. Съм ръчва. Всеки целият град се обръста се да го гледа. Карах я 5 години. И слънчевия бряг, и златни пясъци. 69-та година я продадах. И тогава си купих Варбург. Аз обичам миналото, имал съм много хубави спомени, имал съм и много тревоги, които, как да кажа, може би ще ми скъсат живота. Сега съм супер, добре съм, имам уважението от съпруга, имам уважението към семейство, нищо не ми липсва. Шантане, първото, което искам да ти кажа, много ти благодаря на всички киномеханици, има вече и на които не са между нас, които ме научихте на киноизкуство. Започнал съм работа 1950 година, 15 август в град Смядо. Тогава кината бяха читалищни и частни. Този, който монтира машините, само ми обясни как се зарежда лентата, нали, през прозорчето, кадър към. Но друго не ми каза как се приготвя филма. И първият филм, който трябваше да прожектирам, се казваше Гайче. Гайче. Монтирах го, ама нямам първа кутия, втора кутия, те пък изглежда са объркали там от Карнобаско получавах филма. И дадах филма, върви Гайчето, Гайчето го убиха. Навече на последната част Гайчето съживе. Отпред на читалището направихме 2 метра на метър и половина, 3 стълба с големи рамки. И сам бях художника. То художника какво беше? Режа образите на филмите, на афишите и с боя днеска. Еди кой филм, утре еди кой филм. Така беше. Ама млад бях, старателен бях. В казармата на 51-го година на 15 май. И там бях към щаба, към това на дивизията. Там бях 3 години и 2 месеца също киномеханик. В поделението поддържах уредбата, четях 16 тактото упражнения, уводни статии там на работещо дело и така нататък. 51-го на като войник отидах си взимах изпита за киномеханик в София. Като се уволних июния месец, с благодарение на директора на кинификация Георги Кръсев, почнах работа веднага в кино Георги Димитров, което се посещаваше в Юнак Крум. Вече към 1958 година, 59-та, кандидатствах за технически инспектор. 61-та вземах си държавен изпит в София също, където имах вече право да стана технически. И от тогава до 91-а година бях като технически инспектор. Да, общия ми стаж е 42 години. Трудостаж, дълъг. Не съм сменял предприятия, това е само киното.
Този часовник ми е подарък от кинификация по случай пенсионирането ми. Киното беше хубава професия, беше на времето много интересна. Аз знам нашите киномеханици, които бяха на подвижни кина, отиват да прожигават на село, шишета с ракия, дамажанки с свинци. Е така, черпиха киномеханика, както имахме един Васил Карагелзов от Саман, но той беше така подвижно кино дибич, Радко Димитриево. Е, всяка вечер, като тива, носят му винци. Да. Киното беше на почвата уважение, да. Ние в Шумен имахме 13 кина, но сега нямаме нито едно. Дори вече и Млада гвардия го направиха в църква. Но за зиги го направиха. Да, Георги Димитров го изгориха, го опожариха. Остана само кино Херсон, но той работи от време на време. Сега дават само и не филми, екшен филми се казват те, но възрастни хора не могат да приемат и екшен филми. Те искат история, искат миналото, искат преживяването, искат Паганини, искат такива музиканти. Ама точно така. Но всичко това се ограничи. На публиката трябва да има ново удовлетворение. Всякакви филми от всякакъв жанр. Трябва да има такива филми. А пък те ограничиха сега се екшен филми, на крайно време това е филми за младите хора само. А пък за нас възрастите, ние искаме малко да се върнем назад.